5 юли 2022 година. Поредно видео тук от обичайното място сред природата, след така вечерната тренировчица или поне 50% от нея, защото ми предстои прибиране в село. Честно казано, и днешния ден така, особено към края си, отново напомни за небивалото задкулисие, което всъщност по никакъв начин не е спирало да действа и което по никакъв начин така не е преставало да твори безумията си в последните 17 години, докарало страната до какви ли не бели, както се убеждаваме по последните събития, които така се случват с изгонените руски дипломати и редица пък преди това други истории, които не знам, но сякаш тези хора не си извадиха никаква пулка от огромните вреди, които нанасят с безумните си действия. Изключвам мен като човек, чието живот е подхвърлян и подмятан в последните 17 години, както така намерят за добре, употребяват го по най-бруталния и безкруполен начин, обслужвайки неясни интереси, но наред с това от ден на ден загробват и цялата държава във все така по-сериозни каши я забъркват и въобще. Но първо така да приключиме с разбора на вчерашния ден, който не се съмнявайте, че веднага отприщи реакцията на задкулисниците. Това винаги става несъмнено, щом подам така стандартните си месечни жалби към Съда за защита правата на човека, към ООН, към Amnesty International и така нататък. Реакцията не е закъсня вчера, веднага на прибиране по обратния път към селцето. Две кученца ни погнаха така да ни гонят, на идване завързани, на връщане отвързани. Не се съмнявайте, че случайни неща не се случват, какъвто беше и вчерашния такъв случай. Да продължим по-натам в времето и пространството, доближавайки така до вече тук почти пристигнали в самото селце, пък така обичайните така перформанс-джи номер 1, които така вярно служат и се отблагодаряват на каузата безумна, унищожила и разсипала живота ми, използвайки моето нещастие за сметка на благополучието пък на други хора. Така ги бяха уж пратили на разходка, но те са длъжни каквото им се каже, както ги пременят, където ги изпратят, въобще безропотно да изпълняват и да служат, защото определено имат така за какво да се отблагодаряват въпросните хора. Пременили ги и вчера в майка и дъщеря, така, едната в черно, утвърдил се за тук така стандартен цвят, другата в розово, но както казах, след тази дългосрочна и дългогодишна така грижа по отношение на тяхната фамилия, така няма и как да е друго яче случващото се, длъжни да се отблагодаряват на каузата безумна до скъсване, дет се вика, докато им кажат до тогава. И вече навлизайки в разбора на днешния ден, където пък така отново сутрешно стандартни изпълнения, петльови, така позанемарил сутрешните си задължения, клаксонови, местен магазинер и днес така пропуснат, какъвто обаче не беше пък
случая, когато си затръгваше от селото, очевидно така му наляха какво трябва да направи. Си се разклаксони човека, двоен клаксон на нашата улица, един от любимите им като бройка, и разбира се, нататък вече се напомпа още по-сериозно на клаксона на буса си. Преди това пак такива разни епизодични клаксончета така през деня, които така не бяха чак толкова много и може би затова така не се обърна особено внимание. За сметка на това пък имам така близък роднина, който е тук и който, разбира се, активно служи и той на задкулисното безумие, държавно, частно, българо-американско, облизваческо, клаксоново, PG уродливо творение, съсипало и разсипало живота ми в последните 17 години. Наистина някакви маниаци, егоцентрико-маниакални типове, с елементи такива на някакви нарцистични виждания за живота, с други виждания пък къде и как трябва да бъде направляван живота ми и въобще превърнали една тяхна грешка преди 17 години в тотален абсурд, в който затъват все повече и повече, а наред с това въвличат и цялата държава, но видимо без особено така да им пука нещо, да ги притеснява тая работа. Продължават смело да творят безумия ден след ден. Наистина тия хора са уникални с уродливото си намерение и желание въобще нещо, което им се ще да се случи и да е така, да не е нещо друго и да не е въобще да има нещо, което са си навили от всичките им безумия на пръст. Така си се развиват към днешна дата нещата. В отговор така, може би, на вчерашните ми жалби, започнаха така и леко силовашките изпълнения, такива, които пак едностранно така силово, натрапчиво волеизявление, идващо така да ни нещо респектира. Могат да заповядат по всяко време, ако ще се биеме, да се биеме или там какво ще правим, не знам. Уверявам ги, че няма да остана незащитил се и отговорът ще е болезнен, така че не ви съветвам да опитвате, но ваша воля. Агресията започна да се изразява с спиране така непосредствено на автомобили пред нашата къща, на, разбира се, така най-вярно служещите, блъскане на врати, такива сякаш просто наистина не знам какво точно освен някаква такава агресия да покаже това нещо, не виждам какво друго има за цел. Затова казах, че ако някой ще търси някаква саморазправа или нещо подобно с мен, да заповяда. Няма никакъв проблем. Горе-долу така попремина днешния ден. Сега, преди да тръгна, така и по телевизията ни заоблизвали се някакви млади момчета, депутатчета набутани там в това безумно творение, наречено парламент и изградено от въпросните задкулисници, които, както казах, така вярно служат на вашингтонския господар и въобще не им пука, че ден след ден така я загробват и затлачват тая държава все повече и повече. Очевидно няма какво и как да ги спре. Това е някакво безумие, наглост, дебелочи и въобще. И наред с това, че примерно ще съсипат, както са и съсипали към момента моя живот, 17 години, въобще не им пука, че
това, пред което евентуално мога да изправя тази държава, така ще се отрази на доста други съдби. Така седат нещата. Вие сами си направете извода за какви точно типове тук става на въпрос. Нагли, безскрупулни, които по никакъв начин не им пука за нищо, освен за това те да са правите, те да така, което както те виждат нещата, така да се случват, така да се направляват, да бъде тяхното каквото кажат и нищо друго, а дали почива на реални факти е нещо съвсем, доказателство е нещо съвсем друго. Както разбрахте от вчера, клиповете ще ги правя в по-съкратен, около 15-минутен формат, за да може да ми стигне паметта до края на сезона. Има все пак доста време, в това отношение така съм доста ограничен. Затова веднага бързам да премина към 3 теми, основни въпроса, които неминуемо завършвам всеки клип с тях. Първият, от който е въпрос, който искам да задам, макар че на тези дебелоки хора тези въпроси въобще не им пука и едва ли ще ми дадат някога адекватен и нормален отговор. Първият въпрос, който искам да им задам е: уважаеми задкулисни извратеняци, къде според вас щеше да бъде сега моя живот, познавайки ме така, преценяйки образование, лични качества и абсолютно всичко, което представлявам, къде според вас щеше да бъде моя живот, ако така вие не го бяхте присвоили, взели за даденост и трайно настанили се в него преди 17 години? Къде щеше да бъде както в личностно семейен план, така и в чисто професионален, респективно финансов? И понеже вие винаги уж не сте разбрали, уж не ви се иска да разберете или просто нещата трябва да са по вашия начин, ще ви го перефразирам така, че надявам се някак си да стигне до болното ви съзнание това, което всъщност ви питам. А то е: защо сега моя живот е тук, където се намира в момента, както в личностно семейен план, така и в чисто професионален, респективно финансов. Защо моя живот е тук в момента, където се намира? Това е първият въпрос, който искам да ви задам. И веднага минавам на втория, вашата любима цифричка: кое е мое действия, имотно благосъстояние или контакти. Имотното благосъстояние се изразява в 210 лева месечна издръжка и автомобил на 21 години, така чакаш за ремонт. Контактите ми едва ли са били проблем за вас да ги разгадаете за повече от около месец с оглед на техниките, апаратурите и методите, с които разполагате. Кое от тези 3 неща ви накара да направите това извращение с моя живот 17 години подред? Кое е мое действия, имотно благосъстояние, което уточнихме преди малко, или контакти, от които не остана вече почти нищо благодарение на вас, както професионални, така и приятелски, така и от всякакво едно естество. Кое от тези 3 неща ви даде основанието за тази гавра? И последният въпрос, който идва така като логически завършък на тези 2, е: чий конкретен интерес обслужват вашите цели на може би определен кръг от хора, на даден човек, на една определена държава? Тя несъмнено е ясна коя е всъщност. Те ви го казаха и от тази държава, която сега в момента си позволявате волности да гоните дипломати и да си разигравате пак някакви афери, такива измислени, които почиват само на логиката във вашата глава и в някакви такива болни амбиции, които така определено не обслужват интересите на тази държава. Това ми е интересно да разбера. Конкретен кръг от хора, даден човек, държава или държави обслужват вашите безумици, които творите не само на мой гръб, а и, както се убеждаваме в последно време, на
така на гърба на този нищо и не подозираш народ, който в последствие ще усети за какво точно иде на въпрос, защото вероятността, последствията от вашите действия за в бъдеще и то касаещи изцяло чисто икономически показатели и като цяло начина на живот на гражданите тук никак няма да се подобри, а дори напротив. С това слагам край на днешното видео с именно тези въпроси, които ако някой има някаква така останала здравомислеща така главица, може да поразсъждава върху тях. Ако има така някоя мисъл, която да е така неподвластна на някакви други такива неща, които за мен са чисто необясними. Пък важното е, че вие си ги разбирате, дето вика. Така че с това слагам край. Утре продължаваме кратки клипчета, за да мога да ги качвам и така. Чао, до скорошни срещи и да знам какво да ви кажа, аз вече наистина и аз не знам.